Здравейте отново, хора! Аз съм Ендербос и днес продължавам с клиповете, защото много време не съм правил клипове. Надявам се този клип да ви хареса. Дайте палец нагоре, абонирайте се и като събера поне 20 абоната, ще направя нов клип на Майнкрафт или на Unturned. Вие ще ми напишете вие ще напишете в коментарите за 20 абоната на какво да снимам. Значи, първо, тук ми е. Сега ще ви покажа в сервера на Single Player, какво съм направила. Аз му ще уменя items и съм харта. Така, тук съм направил плаща, там са фермите, тук нещо като такова, да се подкрепи с торти. Там има една партия зона, която по-ще покажа, тук е пералната, видеца, ако се видите. Тук има трамплинче. Много лесно се правим, после ще покажа. Значи, става по-бързам, защото много се вълнувам да кача клипа. Там се лови риба. Тук, нали, пътиш тук по плажа, там имаш и басенчи. Тук се излизам навънка, тук влизам в къща. Ей, така долу като пробия. Чайте, ще се взема. Взема една прага. Ето тук и тук имам на компютър, че е много як се играе, игра Майнкрафт. Така, нека сега... О, май гад. Сега сам трябва да се сложа. Още на блокче. Ево, ето. И нали, ето, тук долу имам спаунер, обаче аз съм го заключил на мирно. Ето така отдолу имам спаунер, тук ми е мента и тук имам спаунер на монстъри. И съм направил зелено и ще видя така, но яко. Бързо. Така съм направил на крипърче от ето така. Просто ми е намирно, идеш на работи и за това не става. Ето го, ей, тук са радиците, падат зонките, там другите радици, там има крипъри, зомбита и така радици, нали, падат и аз влизам от етка и ги трепа там, така мината, имаше една подълговата мина, която да намерил, не е изкопая, нали, това съм го правил на креатив, защото сразу исках да ви покажа някакъв тип на къща. Не те е срам да нападаш беззащитни хора с аварийна капсула. Сега оттей там се излиза и тук. Ето е парти зон. Във всеки често оттей там уния неща имаше по едно килимче, което килимче се използва така, че да сложиш и да разберат хората, че е заето. Просто е еднакъв цвят. Ти трябва да запомниш на кое място си ти. Падна в лавата. Добре, че имам Keep Inventory 3. Защото там имаше едно кошче, дето кошче, в смисъл, нали, пада, хвърляш айтем, нали? Така. Жалко, че съм направил. Ето, нали, кошчето, фърлявам в мирата, тук са храната, закуска, обяд, вечеря, тук още един компютър бе направил. Тук за напитки, алкохол, тук масите. И това беше. Това беше там фермите. Тук съм направил нещо като замъче. Ето тук падаш долу и си играеш. Тук ми е фермата, израсналата ми ферма.
Израснах с нея. Отново е време за нашите забавни супергерои. Малки Титани и Крутон. Те те очакват. И извънземни от далечни трябва да дадат супер сили на най-великите сили на Земята. За съжаление, вместо това ги предоставиха на тези хлопета. Тук просто съм сложил работи, които съм направил всичко. Лажа, очевидно съм направил се с това, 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 това е за ета. Дето ми е пърче. Колкото 20 пълни колички от била. И тук ще оцелявам на хора. И с туме и айтъм съм и навсякъде. Тук има Survival, Creative, Adventure, Spectator, Cheats, Undead, Keep Items и Drop Items, Defulsi, Rain, Snow, Prevent Train, Time, ето. Сега е сутрин, сега е обед, сега се съмнява и сега е вече нощ. Тук е Heal плюс Hunger, при пълни сърцата и пълни същи букчата. Remove Potion Effects, нали имам ли Potion, по просто цъкане, това е реално. Тви Give Infinity Stacks, например, но ето сега ги държа и включа ли го е ти да поставя някое и точно ми се върна, че не ставам по едно също. Дали да съм само с една бул. Ето ви. Чука Тви, Infinity Stacks, ето. Не ми свърша ключ. Сега вече изключа ли го, вече сама. Ето ми басенчета. Ай, там направих рампата за трампина. За поя. Значи, ти тук вече се свиква с водата. Тук влизаш, нали да свиждаш с краката. След това влизаш и тук. Так да се бързо излизаш. И вече си готов за правенето. Нали за ходите там. Аз съм се сложил на моето място там. Една чест, за да мога. Защото това е на място за всичките ми айтеми. Така се остави, след това, когато искате да изсъхнете, просто обличате ваш, нали, е това на мене ми е халата. Павам с работа, съм с халатчето и ето просто се стоя и подолу, като се сетя пак да искам, просто се обича може. Това. Само тук съм, например, на пловки имам също много нощ на такова. Много сте сладки. Как си, Стивен? Мина много време. И това беше от мен, хора. Надявам се ви харесал сърора и клипчето. Така, хора, извинете, без да искам да справя клипчето. Надявам се ви харесал. Абонирайте се, дайте лайк. Съм много добър актьор. И до скоро. Дано да ви е харесал. Купих ви от сувенирен магазин. Дано да ви е харесал. И за това се върнах. Дано да ви е харесал. Куп писма. До скоро.